И здравейте хора, аз съм Алексей. Този видеоклип го правя за трети път. Малко ще бързам, защото на 8-та минута ми е кифа от видеоклипа. Този видеоклип ще е малък. Тук е писките от другите. Да, ето 5 билдър дека. Само да ви кажа, станах 8 арена, спечелих клон, спела Ice Пирчето, Болера, Ice Голема, който няма да подобрявам още. Надей си направих адския тек. Важното ми е, това ми е основното комбо. Това. Ето изтрите. Но просто важното ми е Giant Skeleton да стигне до хода и да го клона за бомбата му. И направо става адското. Обаче правя Giant Skeleton, Wizard, после Rage и клон. Ако му пусне някаква скелет, ме запче. Който ми е да вече левел. Аз след не успя да си го апдейтна. Сега давам да ми донесват помпички да си го апдейтна 6. После фарболи ще давам. На Epic Sun я давам балони за ето дек. Ето с тук дек. А не. Какво дава бе? Аз преди балони си го апдейт. Съм какво да чакайте. Какво да давам сега на Epic Sun? Да ще давам болери. Сигурно ще давам болери или Giant Skeleton. Да, или... А не, 500 аккаунт не ми трябва пеки. Да, или фриз. Али по-нататък може да го използвам. Ако не знам какво може картове, може торната, може клон спеловици. Защото и тук го използвам. Ей тук. Ще 5 билда дека. 8 арена бацовете, 6 арена има една карта, която е излязла. На 9 арена има и на 10 са другите две. Ето ги и тук. Опа. 5. Да, ето има 2 vs 2, да играете вие двама срещу други двама, Двама от твоя клан срещу други двама от друг клан. Или ти твой приятел срещу други хора, просто. Има също двама от твоя клан срещу други двама от твоя клан, Ти още някой от твоя клан срещу други двама от твоя клан. Има също клан Battle Draft Challenge, двама от твоя клан срещу други двама просто от някъде и Draft Challenge, Също якото тук е, че ви дава Silver честове, дава ви за Crown честа и за Clan честа. Не ви намаля купи и не ви дава купи. Това са малко... че не ви намаля купи и яко това, че не ви дава купи малко тъпо, но нищо дава ви сила честове, дава ви за Краун честа. Малко ще подбързам с този клип, защото така и за трети път го правя този видеоклип. Към 8-та минута ми кликва. Хора, ако съберем някъде около 550 абоната, ще може да се направя клан в Clash Royale. Сигурно ще направя клан в Clash Royale. И сигурно ще е за 240 купи. По-нататък ще ги вдигаме и 400 донейта ще е за Елдер. Ко-лидер по преценка на лидера, по моя преценка. Това също и още 10 коронки за клан честа и 2 за клан батъл честа. И хора ще ви покажа другия ми аккаунт, новия, другите 2 или 3 видеоклипа, които съм снимал, са на този аккаунт. Просто преди бях 7 арена. Има само една легендарна 4-та. Лошо. Имам всички карти от тренинг кампа до 4-та. Няма инфернал. Най-гадното нещо, което стана. На този арена спечелих скелетна армия на 5-та арена. Това беше много гадно, защото някои маръчкат с пеки, с мини пеки, тук с принцове като маръчкаха. И тук ми се падна Baby Dragon. Малко е лошо още от тренинг кампа да ви се падне Baby Dragon.
по-добре уи, че рискират на армия. Принцип не е толкова добре. Добре, ако имате стрели и така. Защото са добре, просто Baby Dragon не е толкова силен в начало. Тук мускитарка, арчерки, ще го бият. Също Гоблин Барела с много саморъжкали. Ето слайсинг е много силен за първане. Не знам защо се го свържи малко опнат. Тук Вичка, Принц, Baby Dragon. Мисля, че ги била Минипека, мускитарка, Бомбър със сигурност, Старички със сигурност, Кнайт, Найджинодър. Тук гоблините, Спир гоблините, Валкерията, Гоблин Хънта, май го стана малко, просто малко е опнат. Тук ако ви се падни балон просто на втора арена, защото много хора не използват Bomb Tower, не използват не използват Tombstone и това направо сигурно ще си мисля, кое по един удар ще направи. И да, защото примерно когато играх с балона и когато играха срещу мен с балон, винаги аз им правя по един удар или ми вземат колата, или те по един удар ми вземат колата. Да спрем и ще се върна през другия ми акаунт, който ми е новия акаунт. И да, хора, ето ни през втория акаунт, който съм 7 арена и съм 7 левел и съм в някакъв тук английски клан. The Pact. Английски. Нали, тук има доста силни хора, т.е. на 8 Дик беше втора лига. Само да ви кажа, ако не съм казал, вижте, нали, тук в клана всичко е променено и когато влезеш, например, да кажем тук, ето тук му показва 11 левел и, нали, купичката. Който не знае, кой путка, какво да изляза. Не съм приятел, извинете, че казах. Да. Тук това ми е дека просто на място на барберен, трябва да сложа елитни барберианс. Тук не знам защо, но нямам 5 билда батъл дека. Да, хора, ако не съм го казал, просто аз не спомням. Имам предвид, че просто сега не спомням. Колкото повече лайквания има, може да направя толкова по-скоро епизод на Clash Royale или на Clash of Clans. И ако съберем около 50 абоната, ще направя клан в Clash Royale. Ще изляза този за пак, който си надея, нали, донейтва доста. И аз донейтвам, но ще изляза този клан, ще се направя му и ако никой не дойде, не знам, просто може да го направя на стрим, ако някой ми покаже реклама на стрим. И да, това беше. Не забравяйте да харесате клипа, да се абонирате, нали, да направя клана, ако искате. Може, колкото повече харесвания, толкова повече по-рано сигурно ще има видеоклип на Clash Royale, на Clash of Clans. И да, това беше от мен. Не забравяйте да лайкате клипа, да се абонирате и